Николай Георгиев съм от Варна. От Варна си. Това е, деца вика, нашия семейен автомобил. Това са няколко автомобила, бих казал аз. И извинявай, че те прекъсвам, но искам най-напред да започнем от тази червена Лада. Да кажеш каква е историята и какво се случва тук. Ами, това е модел, който събира вече 2 години и половина от списания, които се продаваха по репове и по... Леле, това се отваря точно като истинската Лада. И определено цената е 4-цифрена. Със сигурност. Да. Не смея да отворя вратите, ти знаеш как се отваря. Наистина ли е така? Да. Lexus. Да. Ето, вътре седалките, даже те са и меки, това е просто брутално. Предните могат да се движат напред-назад, облегалките също падат. Сега ако ми кажеш, че и скоростния лост леко се движи се. Просто нямам думи, затваряме. Да. Горе-долу, колко ти излезна, ако не е тайна цялото нещо, което така си го сглобил с толкова любов? Не съм го смятал, но горе-долу около 3000 лева със сигурност някъде има. И колко време сглобя? 2 години и половина. И сега от тук минаваме тук. Това е малък модел, който той е по-достъпен така или иначе. Цената му го купих за 25 лева, той е вече... Със сигурност струва много повече вече, защото това е вътре модел с тия бежевите седалки, пак с скоростен мост, пак с същите неща. Добре, и сега да кажеш за този автомобил, от колко време го имаш, така ли го купи или си го насъдил от някой? Автомобила повече от около 10 години някъде. Купихме го от един възрастен господин от Добрич, който го е запазил доста, нали, вътре и салон и като цяло автомобила. Единственото е, че има пребладисване отвънка, нали, което е единствената модификация. Добре, да, тази любов, как реши да си вземеш точно такъв автомобил? Как се зароди това нещо? Един мой съученик, 8 клас, доста така ма зареби по руските автомобили. А той самия Лада има ли? Ами той ли? Да. Не, няма. Но те зареби? Да, той му зареби. И предава нататък? Баща ми, докато гледаше в интернет, излезе тази и я взехме. Ако не е тайна, за колко пари? Тогава за, ако не се лъжа, 500 лева. 500 лева и това нещо всичко си го бладисал, си го реставрирал или нямаше много нужда от това? Само, нямаше много реставрация, само боята. Ежедневно ли си я караш колата или от време на време? Не, с гаражна. Сега деца вика за първи път на събор. Супер. И стои само общо взето в гараж. Значи колко време каза, че имаш? Близо 10 години. 10 години. Той баща ти е карал и ти след това последствие да караш? Но на моята абитуренска, на приятелката ми на абитуренската и така. Да покажем, между другото, той не се вози сам. Неговата приятелка, това е тя, нали? Да. Ти как се казваш? Супер, на мен също ми е приятно. Ето да видите каква хубава двойка с каква хубава кола. Просто всички взимайте пример, не само лададжиите, ами всички трябва да вземат пример, защото тук имаме един модел, още един модел и истинската кола. И двама хубави млади члена на Лада Клуб България. Само не каза от колко време знаеш за нашия клуб и от кога идвате на наши събирания? Ами сега, мисля, че за първи път на събиране клуба от може би 3-4 години знам. Да. И мисля, че от две съм член. Но с другата ми Лада Петица, която нямах възможности с двете да дойда просто. Тази е на членство на баща ми, защото тогава, когато я взехме, аз нямах години да се регистрира на мое име. Значи Денис, със сигурност трябва да кажем, че другите с Мерцедесите и БМВ-та нямат шанс. Няма. Купете си Лада, за да могат нещата да бъдат като хората. Много се радвам, аз исках да кажа, че изключително много се радвам, че си се престрашил да дойдеш на нашето събитие. Ти каза, че от много време знаеш за клуба, но това ти е първото събитие.
Много ще се радваме да се виждаме от тук нататък, даже ние мислиме да увеличиме събитията, да са 2 пъти в годината, да мога да се събираме, защото така когато се събираме, усещаме, че има хора с любов към тази марка, с така чиста любов и ние съществуваме като клуб благодарение на вас. Вие какво правите тук в тази кола? Имаш ли книжка още? Не. Нямаш книжка? Не. Твоя ли е тази кола? Не, да. Я кажи нещо за нея. Еми, Каква е? Лада 2107. Така. От колко време я имаш ти? От колко време си горд собственик на този автомобил? Еми, Я от кажи. 10 години. Ама тата ти помага, нали? Еми, да. Със сигурност. Добре, гледам, че имаш и много хубава тениска на Лада. Виж тук какви хубави емблеми имаме по ръкавите. Да. Колата е в супер състояние. Това е с коракомските рингове около копчетата. Хромирани. Колата е в наистина добра ситуация. Къде е баща ти, да каже някакво там. за тази кола? Там ли е? Да. След малко ще го питаме. А вие, господине, отзад, Брат ми. вие се водите редовно. Как ви реагират? Да шофира, че... Така ли? Малко те е страх да шофираш. Нищо да е. Абе, той важното е, че хубаво шофира. Баща му го е научил добре. Супер сте, момчета. Сега ще питаме баща ви. След малко щях да тръгнат с колата. Да кажеш ти малко повече за тази кола. Това нещо ми е супер интересно, само преди да сме започнали. Това нещо го снимай и кажи това нещо какво е. Ами, това е предпазна решетка за домашни любимци. Така. Домашните любимци стоят на Домашните задната седалка, любимци нали? се возят на задната седалка и това е за вентилация на домашните любимци. Страхотно е, между другото, единствен автомобил тук, който видях с такова нещо и затова попитах. От колко време имаш тази кола? Ами, 8 години. 8 години. Нещо по-генерално да си... Нищо не е правено поне, освен едни джанти. Всичко е... Двигател е всичко- автентичен. Всичко е заводско. Всичко е всичко завод. е завод. Часовника работи ли? Часовника работи. Да, той не е... Той е от по-съвременните виждам, да. часовници, не е оригиналния. Виждам. Общо взето той и CD-то, иначе всичко друго е оригинално по колата. А вие с адски кеф се возите вътре, нали? Откъде сте всъщност? От Плевенска, От от град Дъшник. Да. От Плевен, там... Коя? Имате си бегачка. Тя каква е тази бегачка? 2105. Следващия път ще ни я покажете като дойдете. Ами супер, нека да снимаме и тук вътре, ако е удобно да отворим отзад. Това са си класическите плюшени тъмно-сини седалки на Lada 2107. Децата се возят, не излизат, добре се хранят, така че Да. всичко е наред. Ами, от колко време знаете за клуба? От колко време сте членове на клуба? Това е въпрос повишена. Повишена е. Много отдавна. Аз ми Може казах- би от някъде 2007-2008. 2007-2008 година. Значи още от зората на демокрацията сте с нас. Значи първия събор, който с една 2153 в Сливен на летището. Значи това било или 8 или 9 година. Така, чудесно е това. От тогава сме по събори. Искам да ви благодаря, че сте толкова време с нас и че предавате тези неща на децата, тая любов и ние съществуваме благодарение на вас и се надяваме всеки път да ви виждаме тук и вече те като изкарат книжка също да ни покажат разни умения на майсторското шофиране, което ще бъде Те след малко. миналата година надряно шофираха и двамата. Не е снимано, ама сега ще шофират пак. Янкова съм от Варна. От Варна. Да. Имаш един изключително сериозен автомобил. Как се реши на тази стъпка? Ами, по принцип си бях запалена, моят приятел ме дозапали в тези Така неща. ли? Чудесно. И така. От колко време я имаш? От коя година горе-долу? Кога я От взехте? 2018 я имаме. 2018 година. 2018, да. Добре, тя си е едноцветна. А не, тук гледаме, че има черен капак, тук е златна отзад, тук също има някакъв черен капак. Това нещо, ела, тук само да кажеш дали това нещо увеличава скоростта или не. Мит ли е или не?
че това увеличава скоростта. Мит по-скоро. Мите, нали? Мите, да. Но е красиво. Красиво е, да. Добре, вероятно твоя приятел ти съдейства за ремонтите на колата, за някакви неща, които... Основно горе-долу той се занимава с Как тези ти реагират неща. хората, като те видят с тази кола? Малко са поучени, но... Нали? Учудени, но той те пази, когато е необходимо. Да, да, да. Това е. Добре. Добре, ти малко да ни разкажеш за това колата в какво състояние, как се поддържа и така нататък. Нещо интересно да ни кажеш за автомобила? Ами, по-интересно, нали, колата е в този вид, в който я купихме тогава. Почти нищо не се е променило по външния вид, както и по вътрешния, нали, по интериора. С други джанти беше тогава, нали, аз все още си ги пазя 16 черни и големи, обаче много са тежки, грозни, много търчат, опират кални. И сега сме на тия 15-ки. Забавлявате се, вие казахте, че сте от кой град? От Варна, нали? От Варна сме си, да. Как ви реагират хората във Варна, като ви видят с тази кола? Ами, обръщат се, спират се, обръщат се да гледат положителни емоции, нали, така по светофарите, когато Нека да спрем. уточним този надпис, тъй като той не е сложен тук случайно. Не, никак даже. Ако можеш да ни споделиш. Той ми беше най-добрият приятел и почина на момчето. Сега ще стане 6 години на 30 август. Това са тъжни моменти За мен беше най-добрият приятел, нали, по този начин нали, този начин, винаги да бъде близко до мене. Да, и със сигурност той е около тебе и със сигурност се радва да види и това, и твоята любов. Ами той за съжаление не успя да я види този, не успя да го види този автомобил, след това го взимах. Вижда си наоколо той, да знаеш. Винаги си около нас. Много по-хубаво и ценно е да видиш една дама с един такъв автомобил, който е ретро, който носи в себе си душа. Отколкото някаква кифла там да обикаля с някакви мазни автомобили, не ми харесват въобще.